Здравейте, вие сте шоуто. Не как се готви съвсем, а как се яде съвсем. Сега ще ви покажа как се яде здравословно, не като малко с някакви баници, например е това. Как е като това. Не съм я яла. Ей, такова. Сега ще ви покажа какво трябва да ядете и какво не. Например, ето колата, отнема да дебеляваш. Сега ще видите какво ще стане с колата. Ето това. А знаете ли какво трябва да ядете? Яйца. Дори сега яйца ще ви покажа как се ядат. Ма как се ядат, да, как се ядат. Значи първо взимам така с църъпте. После взимате един домат. Ще го режете на дъх. Оп. Оп. Хача! Така. Взимате и ръбте. После взимате една така че. И взимате двете яйца. Гледайте. Не знам как да ви сложа, я да видя. Ето тук така, идеално ли? Перфектно. Те домачи ги поместа, чашата ще я приближа. Те още малко. Вие сте жълт как се яде село. Едно. По две яйца само трябва. Нищо никой не е видял, нищо няма да види. Така. Готови сме, само това тук го измиваме. Така, взимате ги те, свърляте ги. Измивате се, пак ще почистите тук. Ето ви го коктейла, който трябва да се получи. Разбърквате, е така. И набързо го пиете. Не ви. На здраве! Няма там. Така трябва да се закусва и ще получите това. Така. Ето тази чаша, после където са били етата. Домата и краставиците ги прибирате. Хой да бъдат теба, май. Гледай сега, пак като про. Слагайте ги. Колата. И тя замина. Така. Обещ, това е. Задавих с бункът. Това беше... Пъти яйцата. Това... Ако пръгна всяко и замирише на яйца, не ми пука не от мене. Това бе... не мога кажа. Това беше шоуто. Как се яде съвсем. О, мисля, че